Хора, здравейте! Днеска е неделя. И както обещах, ще има стрим на Crazy Crowd, голата ми е отрязана. Що голата ми е отрязана? Скрим на, скрим на Crazy Sprout. 5 часа, не, 6 часа българско време. 6 часа българско време. Почва стрима. Ще е главно копа не е събране на ресурси. От сега ви казвам, няма да е много дълго. Около час по два ще събраме ресурси. И до там. Защото искам в епизодите да правя останалите работи, но много хора искат да гледат е, този стрим, не знам защо ще имам толкова забавен, може да се случи нещо ненормално в самия е стрим, знаете, Crazy Craft. И да, чакам ви в точно в 6 часа, www.twitch.tv, наклонен черта DDD, за тези, които изтърб, изтърват забирането на ресурси, ще го качим в стрима, не в тубата, по-късно. Днеска не съм добре хора. Както всеки ден.